Здравейте, това до мен е Ани Василева. Здравейте, Тодор Чорбов. Искаме да ви представим нашето ново място, което се нарича Студио Музикална вълна Пловдив. Звукозаписно студио, уроци по пеене, солфеж и отскоро пияно също. 4 помещения. Намираме се в едно от големите помещения, което е около... Колко квадрата беше? 35. Което е изцяло акустично третирано, както и останалите помещения. И това е така помещението на Ани, в което основно се случват уроците по пеене, солфеж и пияно, разбира се. Тук отгоре над помещението има 2 по-малки помещения, в едно от които е контролната стая, в която има аналогова смесителна конзола Midas XL 200 с 52 канален интерфейс, Pro Tools HD, т.е. могат да бъдат записани едновременно 52 канала. Така също в момента подготвено все още не е готово едно огромно помещение за нашите стандарти, в което спокойно може да бъде записан симфоничен оркестър с професионални микрофони, професионална комутация и всичко необходимо за един гладък творчески процес, който никога не е гладък. Минаха 1-2 проекта, смея да кажа, много нескромно, съвсем успешно. Няма защо да скромничиш. Единия беше с чужденци. Си италианци. Но с които свириха българска народна музика. Сега, ако ви е интересно, може да останете още малко, за да чуете някои неща за нас. Както любезно ме представя вече, аз съм Ани Василева, за мен е удоволствие, разбира се. Завършила съм Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство, професор Асен Диамандин в град Пловдив, с специалности виолончело и пеене. През последните почти 12 години, освен че самата аз го правя все още професионално на сцена, т.е. свирането и пеенето, преподавам на много малки, големи и още по-големи деца и възрастни в това число. Пеене и солфеж. Така че... Ани е челистката и основния вокалист, квартет интро, пообиколила половината свят, с изключение на Арктика, Антарктика, Америките, да. Но има много добри впечатления от Азия. Нали, да речем. Да, примерно, да. Не е толкова важно това с Азия. Да, в Африка беше много интересно. Ани е един от малкото, не знам дали е от малкото хора, но Ани е един от хората, които преподават това, което прави. И в този канал ще снимаме един урок по пеене, един урок по солфеж, един урок по пияно, така че ще може да видите... Или поне части от тях. Как преминават, атмосферата. По-нататък ще снимаме и звукозаписна сесия с група. Така че, ако е интересно, запишете се за канала и последвайте ни. Ние сме Студио Музикална вълна Пловдив.